Здравейте, аз съм Моника и в днешното видео на тема ще е как може да се направите някаква татуировка или нещо, но нямате грим. Така, вземате два химикала, колкото имате някакъв тънък, дебел, какъвто искате. И си правите, например, някаква си татуировка или нещо. И, например, си драскате, например, една черта, или две, или три, и после, като ви свърши, като искате да свършите да се изтрите, вземате мокра кърпичка и си го изтривате. Ето така. Ето. Няма. И това беше видеото. Надявам се да ви харесало. Ако е така, дайте палчета нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао! До скоро виждане.